ходи главата Виц. Виж ли чакаме? Чакаме, ние го чакаме отдолу. Така. Аз. Срещат се на една полянка Гошо и Иван. Иван е явно герой в винаги обичате. Традиционно руско-български. И гледа Гошо бута едно колело. Иван му става интересно, му казава, Гошо, какво е това колело? И той му казава, ти представяш ли, човек? Среща Мария, комшийката, ходи и кара колелото и идва от колелото и ми казва, хвърля, вика, на едната страна колелото, на друга страна се съблича, си хвърля роката и ми вика, Гошо, вземи, що ти душа сака. И аз вика, взимах колелото. Иван му казва, па много ясно, вика, за какво ти е тая рокля? Дългата човек. Добре, той като потъне, той не ти опора. Слушаме урок по използване на пикио. Продължавайте, професоре. То беше. Студента ви гледа. Студента ви гледа с нетърпение. Да. Ето, продължава се. Какво да кажа вица за котето? За котето, вица. Айде да кажи вица за котето. Вица за котето ми. Да. Виц номер 2. Едно котенце. Много гладно 3 дни не яло нищо. И си върви по улицата. Цялото мързно такова. Докато. Да, и много гладно, но много гладно. И върви. И стомашите му стържа. Вече ми рубна. И вижда там в една малка лодичка, едно малко парче. И вижда едно малко парченце кремвиш. И си казва, бе, ще се намокра малко, ама ще взема това парченце кремвиш да хапна, защото е много гладно. Казвам в лодичката си намокрил лапичките, обаче си хапнал кремвиш и му става много добре. И ходи натам, обаче продължава стомахчето много да му стържи, много гладно. И вижда малко по-надолу, вижда едно малко по-голямо парче кремвиш, обаче малко по-голям и локва. И си казва, ще вкарам в тази локва, ще се намокря малко повече, обаче ще взема това кремвиш, много съм гладна. Влязва намокрил се така до коремчето и влязва обаче доволна, нали, изял кремвиша. И върви нататък, обаче още продължава да му скърца коремчето, защото то 3 дни нищо не ява. И вижда вече в една много голяма локва един голям кремвиш. Много голям кремвиш. И си казва, ще се намокря много, ама ще вляза да го взема, много съм гладна. И знаете ли какъв извод? Колкото е по-голям кремвиша, толкова е по-мокра котето. Снимаме хижа Македония. След кратка почивка и зареждане с леща, гореща, тръгваме към върха. Скачваме премката между Ангелов връх и Голям Мечи връх. Само че по един много идиотски начин в хижа Македония аз реших да се наям като прасе. И сега темпото ми е горе-долу като на прасе, ама на един крак. Всичко ми е някъде малко под брадичката и не ми е окей. Ама трапам нагоре по. Дани и Любо са доста пред мене. Те днеска им е ден. Явно на мене не ми е. Така че ще го бутам лекичко. Времето за момента някакъв приличен вятър. Смръчка се, ама те такова си го давах. Последни метри. Ето ги Дани и Любо напред почиват. Аз се влача след тях и започвам да обмислям въобще дали да ходя към Голям Мечи връх, защото просто съм много изморен и няма смисъл да си създавам
излишни драми в това днеска иначе чудесно изкачване, което по принцип трябваше да е лежерно, ама явно за мен предвид и едноседмичния ми тренировъчен цикъл, който направих с тичането по 2 пъти по 10, един път 15, един път 5 км, плюс отделно силовите тренировки някак си явно са си оказали влияние. Не знам каква е причината, ама ходи изключително бавно. Особено на изкачванията съм мъртвец, което не ми се случвало до сега никога, поне не и в България. Добре, че има още няколко метра до върха. Ей така. Панорама от Ангелов връх. Ето едно нещастна физиономия. Малък апдейт. Ново решение. Нека си като че ли успявам да се така по закрепа и ще пробвам заедно с друго приятел да се кача и на голям мечи връх. Може би, защото се хидратират. Не знам, но не ми някаква лека сила. А и то няма кой знае колко много, както се вижда на камера. Така че леко ще го избута. Айде, последни метри! 4 часа и 37 минути от колата. Айде! Тръгваме си! Тръгваме си! Чакай да ви снимам. Така. Чакай! Дай, тук ли е? Нема го. Тук е! Давай, продължавай! Айде! Малко апдейтче. Спускаме се сега от хижа Македония посока Картала долу. Като цяло днеска добър преход, макар че след първото посещение в хижата и незнайно защо зверското преяждане, аз лично имах страхотни проблеми нагоре. Може и това да е оказало влияние, не знам, но имаше моменти, дето храната ми стигаше до ушите. Сега имаме едно леко спускане надолу, час и половина, може би 2. С малко повече късмет, даже тъмното няма ни хване. Да ни хване, имаме челниците, тук няма къде да се загубиме. Времето в момента е страхотно, вятър не духа, върви се приятно, не се затъва, така че от нас зависи с какво темпо ще слеземе надолу. В момента вървиме с около 5 км в час, което означава, че час и половина ще са ни напълно достатъчно да стигнем. Ето какво се вижда, малко ще сложа бърчето на камерата, ама няма начин, не ми се слагат ръкавиците, не ми се свалят. Ето я долината, от която дойдохме.